А сега, за да обясня следващото ниво от тази концепция, нека поговорим за свръх душата. Според Башар всички ние сме душа и всяка душа има ниво над нея, което се нарича свръхдуша. Свръхдушата е като главен източник на съзнание, който проектира множество личности в различни реалности. Ти си една от тези личности. Но има още много други личности, с които заедно сте част от едно по-голямо цяло. Ето ти една примерна метафора. Свръхдушата е дланта, а отделните личности, включително и ти, сте пръстите. Всички сте свързани, но всеки пръст има собствена гледна точка, собствено усещане, собствена мисия. И съществуват едновременно, един до друг, нали така? Погледни дланта си. Когато се свържеш с друга личност от тази свръхдуша, това не означава, че ти си бил този човек. Ти просто правиш временна енергийна връзка, за да почерпиш знание, емоционална опитност или мъдрост, която може да ти помогне с нещо в твоя живот. Днес. Например, може да преживееш от първо лице какво е да бъдеш войник в Япония от 12 век или да усетиш дълбок страх от огън, което няма обяснение в сегашния ти живот. Башар казва, че това не е твоя карма, това не е твоя история. Това е временна връзка, която сам си решил да направиш.